17 градуса е температурата в Шумен в момента. Влажността на въздуха е 63%, атмосферното налягане 1009 хектопаскала, по-ниско от средното за месеца и се движи равномерно. До края на деня ще бъде предимно слънчево. Вятърът ще е умерен от юг. Валежи не се очакват. Максималната температура ще достигне 19 градуса.